Уважаеми колеги, следващата точка в програмата ми за кандидат за председател на управителния съвет е работата на самия управителен съвет. Според мен управителният съвет в момента е в огромен състав. Както знаете, всички председатели на регионални колегии са членове на управителния съвет и имаме 10 членове изборни и един председател. Това прави състава на управителния съвет много широк и много, според мен, труден за вземане на решения, както и за свикване на събрание въобще. Както може да видите от тази извадка от присъствията на членовете на управителния съвет за последния период, може да се убедите, че някои от членовете въобще не са присъствали, а някои са присъствали 100%. Това показва, че управителният съвет не работи добре и показва, че хората, председателите от малките колегии срещат големи трудности в идването до София за присъствени заседания. И според мен няма никаква нужда от това. За какво е това усилие и тези големи средства? Всички да се събираме на едно място в София да се видим. Какво значи да се видим? В съвременния свят на комуникации хората се виждат единствено, ако искат да се целуват. Във всички други случаи те могат да решат нещата по електронен път. И смятам, че е редно изборните членове на управителния съвет да присъстват на заседанията, докато другите колеги от регионалните колегии няма смисъл да бият толкова път. Тези неща могат да им бъдат обяснени по телефона, да се чуе тяхното мнение, да бъдат записани. Защо да се харчи толкова гориво за пътуване, толкова време, усилия и също така правим огромно замърсяване. Това е ненужно и мисля, че трябва да го променим. За целта обаче ще трябват промени в устава. Това не мога да го обещая като конкретно нещо за изпълнение, но мога да кажа, че това нещо ще бъде внесено за разглеждане и ще бъде обсъдено подробно. Благодаря ви за вниманието.